вечера, вие гледате Music Space TV, до мен е Релето. Здравей, какво се случва с костата оферта? Ами, за сега подготвяме, в смисъл, нямаше много финансиране за тази година, подготвяме за следващата година костата оферта 3, да се надяваме да има спонсори. Направихме го през една година, се случи 2009-та, после 2011-та, поради липсата, нали, на финансиране. Надявам се стане нещо като традиция и следващата да бъде много по-интересна, с много по-готини изпълнители. Фит, с кой изпълнител според теб би те изстрелял на върха? Ами, в момента има много изпълнители, които, с които ако запишеш, би дръпнал много напред, но за момента кой е най-вървежен, примерно с Димчо, бих искал да направя нещо съвместно, с което надявам се, че стане добра комбинация. А на къде отива рапа в България? Рапа в момента има някакъв възход, който е на добре. Крайно време беше това да се случи, трябва да се работи по-здраво и да се обременят нещата, в смисъл да ги нямате интриги от преди години, всичко да върви към следващо ниво. А смяташ ли, че различните войни, които се водеха, са приключили вече? Абе, не точно, пак си има някакви интриги, но това си вече там на лична основа. А преди време спомена, че подготвяш албум, докъде стигна? Ами, значи аз го бях прекъснал времено, защото се занимавах с менеджерска дейност, правях участие на разни мои колеги, изпълнители. И обикалях и бях малко отложил тези неща, но сега почнах да работя здраво за албума. Края на този месец подготвям битовите и почва да се работя. Надявам се, че 2013 година ще бъде факт това CD. А ще има ли клипирани песни? Задължително. Значи една песен, за да се види и се чуе от хората, трябва да има поне клип, но трябва да се подбере правилно на коя песен. В смисъл, на някои от песните, които са по-така по-готени, ще се клипират задължително. Спомена, че би направил фийт с Димчо. Предвиждаш ли вече песни, които да направиш с други изпълнители? Ами да, имам на предвид някои неща, за момент ще ги запазя в тайна, защото не е хубаво да се приказва преди да се случат нещата. Надявам се, че ще има някакви готини изненади и някакви много интересни съчетания, които хората дори няма да очакват. Аз съм Зара, а вие гледахте Music Space TV.